Здравейте, аз съм Васко от Medievalisticals Design и днес искам да си поговорим малко за ръкавици. Значи всеки възстановчик знае, че за да си направиш качествено бойно облекло и да си готов за бой, ти трябват защита за главата, защита за ръцете и оттам нататък вече оръжия, щитове и така нататък. Какво правим с ръкавиците? Не е съвсем ясно, но зависи реално от периода, който пресъздаваш. Значи за хората от ранното средновековие, викинги, прабългари и всякакви такива неща, се допускат компромиси, като се правят големи широки митинги, които се покриват с дебели пластове кожа, за да пазят ръцете им, което е до голяма степен компромис, но необходимост, за да можеш да се върнеш от фестивала с ръцете си. Това, което ние ползваме най-често в Чигот, са митенки с защита за ръцете базобанд. Реално за възстановки най-добрият вариант за защита на ръцете са ето тези митенки. Този модел има много предимства, за които ще ви разкажа малко по малко. Първо искам да започна с процеса, откъде тръгнахме. Значи най-лесният вариант, когато не знаеш как да правиш ръкавици и как се случват нещата, е да вземеш едни ръкавици от тези, които са за заварки, за работа с аглошлайфи и прочее. Те са едни големи петопръсти, червени най-често, които като си стегнеш ръката обаче са много дебели. Карахме известно време с тях, вследствие изрязах пръстите, сглобих ги така, че да ми пасват по ръката и надградих над тях с кече. Тези ръкавици държаха добре, но имаха много проблеми и ги пенсионирах. Втория модел, който направих, реших да го направя изцяло от кожа с кече отвътре. Значи това са 3 пласта от тънкото кече, т.е. ето това е тънкото кече. Покрива показалеца, покрива палеца и като цяло пасва по ръката доста добре. Обаче, както виждате е тук отгоре на палеца, покрива го добре, но не е достатъчно дебело, за да предпази от удари. И първата ми употреба Петър Владов много бързо ме научи защо тези ръкавици не са добра идея да се ползват. Второто откритие, което аз сам направих, беше, че като си стегнеш юмрука, пръстите ми ето тук отпреде, те се виждат ето така, започват да излизат извън ръкавицата и като си стегна ръката, те се подават ето тук отдолу, да се виждат. И това поставя доста напрежение върху върховете на пръстите и никак не е удобно. Освен това, като я поизпотиш малко, вече започва да става леко неприятно. По-новия вариант, който разработих миналата година, е на базата на находките от 1350 година от Дортрехт. Става въпрос за ето тези прекрасни пръсти, които са изрязани с кръгчета на сгъвките на фалангите и позволяват ръката да се сгъне доста добре. Както виждате, дори в затворено положение, нещата са покрити от всякъде. Сега тази ръкавица, то си речи, че има добавени парчета, за да се получи добре и да пасва както трябва. Тя си има своите недостатъци, въпреки че е ергономична и удобна и до сега не съм усещал удар по нея. Тоест, каквито и поражения да е понесла, аз не съм го усетил. Пробвах с нея да направя грипа отвътре да бъде плътнен, а не кожен, за да видя как се държи, не е особено добре. Не го препоръчвам, въпреки че е малко по-удобно. Плътта се къса и се протрива много по-бързо. Не е идеално. Затова се върнах на разработките за митинги. Тази седмица съм направил 6 чифта. Какво има в тези митинги? Значи първо на първо има 2 пласта филц кече с ето тази дебелина. Има палец, който покрива
целия палец, ето така, който е отново нарязан на дъги по начина, по който е направен ето тук, за да може да се сгъва по-удобно. И има юмрук, т.е. защитен е предната фаланга на юмрука, кокълчета тук, до основата на китката. В ръкавицата това изглежда по този начин. Ето, то се вижда плоскостта, която е кожената тук. Не се вижда сгъвка тук и ето до тук можем да видим докъде отива кожата. Палеца изглежда по този начин. Доста чисто решение. Значи пръстите от тук надолу нямат нищо освен кече, както и насам. Но това е напълно достатъчно, защото тук вече влизат допълнителни протектори, гамбезонени ръкави, а тези пръсти са прикрити от тази страна и всичко е окей. Значи защо този модел работи най-добре? Първата причина е самия шаблон на правене, патърна. Тоест палеца, който виждате ето тук, работи най-добре, защото е пред длънта, не е тук горе, не е извън ръката. И това е важно, защото като хванеш оръжието, палеца идва пред пръстите, а не отгоре, не е отстрани. И в много случаи, като се правят ръкавици по този начин и като хванеш оръжието, защитата на палеца се измества. Ето, когато сложим ръкавицата и сгънем, палеца е покрит от всякъде. Това е чудесно. Тук колкото по-малко е това разстояние отдолу, толкова по-добре. Второто нещо, което е важно и много ценно за тези ръкавици, е, че те се правят да стоят затворени. Тоест, самата ръкавица в нормално състояние е ето така, в полусвит юмрук. Какво означава това? Означава, че за да си стегнеш ръката и да държиш оръжието, не ти се налага да вкарваш допълнителна сила и енергия, а ръкавицата нормално си стои в това състояние. Това положение на полусгънатост се получава чрез малки сгъвки и стеснявания на ръкавицата, както и чрез модифициране на кожения шаблон, който държи отдолу. Това се прави с ето този шев, който помага да затвори ръкавицата както в това направление, така и в това направление. Другото много важно нещо е ето този шев тук. Както ви показах преди малко, в по-старите модели много често върха на ръкавицата поставя напрежение на върховете на пръстите си, като я затворите. И дори в сгънато положение има шанс ръката ви да се измести в ръкавицата и да се приплъзне и да компрометирате защитата на ръката си. Този шев позволява пръстите на ръцете ви винаги да са покрити и в момента, в който свиете ръка, това работи като лост и придърпва всичко да бъде на мястото, където трябва да бъде. По този начин намаляваме напрежението на върха на пръстите и ръкавицата винаги е където трябва да бъде и ни позволява всичко да е на място. Държи нещата стабилни. Така, другото нещо, което е важно за формата е, че реално, когато вкарваме усилия, не ги вкарваме за да стегнем ръкавицата, за да я отворим. Това се случва сравнително рядко, когато се опитваме да вземем оръжието на врага или да го хванем защита. Затова е по-добре ръкавицата да е проектирана затворена, отколкото отворена и всеки път като стягате ръка да ви пречи. Най-важното, което пропуснахме, е кожата, която е вътре в ръкавицата. Най-добрият вариант е да бъде нещо типа на гьон, но достатъчно мобилно, примерно ето такова, за да може, когато се направят изрезите в него, да се движи добре, без да се изпича. Защото ако се изпече този материал, няма да има тази мобилност. Тоест трябва ни нещо, което да е достатъчно дебело, примерно 3-4 мм, но същевременно да пази и да разпределя силата на удара върху ръката ви. Тези парчета кожа се зашиват от вътрешната страна на ръкавицата и се покриват с кече и с плат отгоре, за да не се притриват, и това позволява тази ръкавица да има достатъчно защита, да може да понесе удари самостоятелно.
Сега, естествено, това не е достатъчна защита за бухурти, за тежки сблъсъци, както някои могат да се установят и да разберат. Това обаче е добра основа за надграждане. Тоест, ако имате изковани ръкавици от късното средновековие, 14-15 век примерно, да сложите върху тази ръкавица няма смисъл. Ако е плътно парче метал, не ви трябва толкова защита, защото металът държи достатъчно сам по себе си. Обаче, ако решите да го покриете това нещо с ризница, няма да имате повече проблеми никога в живота си, защото нито един удар няма да усетите. Ризницата е достатъчно за този вид ръкавица да бъде напълно безопасна. Ако решите да сложите люспи или други парчета ламелни по това нещо, още по-добре. Това като основа е най-доброто, което може да използваме за възстановки. Вече за фехтовка, за тренировки, за хема, винаги може да намерите нещо модерно, което да си купите с подплата, с пластмаси, с улекотени ергономични материи и така нататък. Но това не става за възстановки, когато трябва да изглеждаме автентични. Затова моя опит е довел до разработката на този модел. Също така, като покрием тези с люспи и с ризница, ще направим кътинг тестове, да видим как се държат срещу удари към дланите. Бъдете здрави и ще се видим на бойното поле.